Да ви усещам. Елате не съм, моля. Да ви усещам. Заповядайте насам, моля. Скъпи приятели, добър вечер и добре дошли на 117-та изложба в галерия Лавра. Добре дошли на седмия ни пореден рожден ден. Някои от вас присъстваха и преди 7 години на откриването на нашата галерия. И се радвам, че след 7 години отново са тук. Дай Боже, че 77 отново да сме заедно. Тази вечер има много сакрални седмици в нашето представяне. Освен, че сме на 7 години, освен, че това е 117-та изложба. Освен, че сме поканили 7 автори. Днес моята майка също има рожден ден и става на 70 години. Да ни е жива и здрава. Благодаря ви. Така че много седмици, мятам утре да пусне едно седмочувствено топо, може и да спечелим. Така че, мисля, че сме орисани с една хубава карма и тази вечер има поне 77 човека тук, които са ни уважили, за което ви благодаря. В тази изложба решихме тази вечер да поканим 7 художника, които всичките те с едни 7 бели, нежни, чисти, светли души, като е този тук хубав букет, който ви подариха с памук. Техните са дошли до чица, ето такива бели и чисти, като този памук. Техните характери са ето такива нежни и такива отворени към света, като тези разтворени цвечета на памука. Тези 7 автора са 7 от прекрасните, много в България, слава Богу, ние сме богачи с много страхотни, кадърни, способни български художници и тези 7 човека са по тях. И сега набързо ще ви представя първо 7-те автора, защото част от вас тази вечер веднага забелязаха, че някои от тях са абсолютно непознати и съответно заслужават да разкажа малко. Ще започнем с варненския автор Митко Борисов, той е тук. Моля, аплодирайте го. Въпреки че той не иска да се показва. Димитър Борисов е първия, когато поканих за тази изложба. Не само защото е варненец, не само защото е доенът на тази група от 7 автора тази вечер, ами и защото той е от артистично семейство, което аз много обичам. Неговата съпруга сме по Лора Маринов, сме показвали няколко пъти в самостоятелни изложби, но пък винаги, когато имам възможност, поканям Митко за сборни изложби. Така той беше първият човек, когато поканих тази вечер и който е първият разказвач на хвъркати истории от тези 7 автора, които всичките разказват едни приказни, хвърчащи, пълни с въображение, пълни с чистотата на детския свят, приказки. Ето тази тук творба, продавач на балони, не случайно съм я сложила в центъра на нашата експозиция. Мисля, че най-много така се вдее с моята идея, с идеята на тази изложба, че всички сме понякога малко строги, понякога малко тъжни, понякога малко замислени, понякога малко нещастни, но всъщност всички сме тези, които искаме да отлетим към небето, искаме да бъдем вдъхновени от полета и така, ако можем да се издигнем над всичко, земно над всички, така земни незгоди над всички битове, над всичките тия неща, които не държат към земята и да полетим към небето. Така че продавачът на балони на Митко Борисов е, бих казала, най-така подходящия лайт мотив на нашата изложба. Естествено, на онази стена нататък ще видите също няколко негови работи, в които винаги неговите герои понякога са малко меланхолични, понякога са малко тъжни, но винаги Митко ги рисува с едно страхотно чувство за хумор, с една чистота и невинност, която може да бъде открит само в детските души и душата на Митко Борисов. И искам да ви обърна внимание тук на статичето малкото, има една укротителка, която укротява звяра. И всъщност там с тази закачлива работа Митко ни намига както винаги прави с неговите творби. Втори автор, който участва в изложбата и когото традиционно ние представяме и той е един наш, мой специално любим и навъжем автор, това е Руслан Димитров Бадуля, който освен тази тук творба има там една страхотна мома и ето тук тази творба с овните. В работите на Бадуля винаги откриваме така фолклорните мотиви,
винаги му откриваме неговата любов към жената, винаги откриваме обаче, винаги откриваме в работите на Владуле едни гълъби, едни реещи се ангели в небето, както ще ги видите в тази картина, при него винаги има едни хвъркати ангели, които бъдат в нас. Полупрозирани, някъде скрити в картината, заподирани, но винаги присъстват. Така че той е нашия втори разказвач на хвъркати истории тази вечер. Следващия автор, който искам да представя и който всъщност е така благодарение на Бадуля поканихме и е изненада за част от вас, за публиката тук, това е Румен Малчев. На времето с Бадуля двамата са били съученици в училището по изящно изкуство в София, в Илия Петровна гимназията и двамата са били стипендианти, заради това, че са изключително талантливи, държавата е преценила, че ще им даде стипендии. Те са били съученици и приятели, днес участват заедно в изложбата и всъщност Румен Малчев, благодарение на ходатайството на Бадуля, прати за нас ето тези тук две творби, които са изключително интересни. Румен Малчев също е един разказвач на приказки. В тази тук творба, тя се нарича Белица, се оказа, че Белицата е един вид седянка, на която хората сядат да белят царевицата, обаче всъщност беленето на царевицата е нещо, което не е толкова важно. По-важно е общуването, по-важното е така, се събира семейството и в неговите сюжети също винаги има някаква такава приказност. Той е известен точно с тази многопластова винаги композиция и с това как нанизва героите в своите творби. Румен Малчев за първи път участва в Варна в изложба и тук при нас в съборна изложба, може би преди години някога някъде е имал май и той не може да се спомни творби, но пък за сметка на това, сега тази вечер мисля, че много тук от вас коментирате и им допадна автора, мисля, че няма да бъде за последен път в галерия Ларго. Защото смятаме, че той е един изключително талантлив и двамата с Бадуля кореспондират си картините им, има страхотна симбиоза между тях като автори, което е много интересно, защото те са учили заедно, разделили са се във времето, след като са завършили. Сега не се виждат често, но за сметка на това непрекъснато си говорят по телефоните, споделят си не само идеи, споделят си своите планове, своите мечти. И са едни наистина разказвачи на приказки. И между другото само ще вметна, че Бадуля живее в село Стожер, а Румен Малчев живее в село Окоп. Това са двама наши стражи, които ни пазят стожерите, окопите и пазят нашата чистотата на нашите души със своите приказки, които разказват. Другият автор, който искам да ви представя и който за първи път също показваме, това е ето този разказвач на хвъркати истории Стоян Бошкилов. Освен с тази творба тук, той има две творби там на колоните. При него винаги има едни музиканти, които свирят, едни хора, които се цветят, едни големи едри фигури. Но междувременно едни много-много малки фигурки, които тичат на някъде забързани в ежедневието, но винаги усмихнати. Така че историите на Стоян Бошкилов, не само заради неговите изключително симпатични персонажи, но и заради колорита, който използва, и заради темите, които винаги разработва, историите му винаги има една приказност, едни хвъркати, леки фигури, като че ли, както са големи обедни, така и като че ли ще полетят към небето на ритъма на своята музика. Други автор, който искаме да представим тази вечер и който също за първи път идва в галерия Ларго, не за първи път обаче във Варна, това е Кирил Митовски от София. Кирил Митовски, ето тази тук творба е негова. И той е един разказвач на хвъркати истории. И без всъщност никой от тях да знае предварително как ще се нарича изложбата, без никой от тях да знае каква е моята идея за коледната изложба, за рождения ден и така нататък, всъщност те, потипани от своя вътрешен порив, всички са нарисували някакви хвърковати неща в своите картини. Дали идеи, дали образи, или просто тук едни самолетчета, които ще полетят, или просто едни шапки сложени на главата на персонажите, които като че ей сега ще литнат от порива на вятъра. И в тази композиция виждате как всичко отива нагоре, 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 като че така както е тук закована цялата тази лакърдия от къщи, цялата тази натурия от покривчета, от керамитки, като че ей сега, хоп, това лъженце ще се откъсне и всичко това ще литне нагоре в облаците и ще ни разкаже поредната хвърката или хвърковата история. И не на последно място, другия автор, който искам да представя, Данчо Карабаджак.
един наш любим автор от Ямбол, също както Румен Малчев, който е роден в Ямбол, Ганчо Карабадаков също е роден в Ямбол. Тази вечер веднага го разпознахме тук едни оценителите, които казаха, тук той е от Ямбол, нали? Да, от Ямбол е. Макар че сега живее в Търново и в момента не можа да дойде на изложбата, защото е поредния, той е в поредния свикър на своите кметски истории. Той е също един такъв човек, който върчи в областите. За да се вземе вече втори, трети мандат човек с това да оправя нещата, да бъде заместник кмет по културата, да се мъчи да помогне на този, на другия художник, на третия писател, на четвъртия музикант и така нататък и с тази неблагодарна работа да се труди. Наистина трябва да е малко квартат, да му е така хвърковат мозъка и да му е леко на душата, защото това е едно тежко време за всеки един човек да се занимава с такава работа. Но Ганчо Карабаджаков е изключително светла личност и за тази изложба има 6 негови творби, които тук сме представили на различни места в експозицията, които просто да повеждат своите колеги в ритъма. И Ганчо Карабаджаков винаги да разказва едни любовно хвърковати истории. В част от творбите вие ще видите. Ето там, особено които са на стативите до витрината, ще видите семейството, ще видите влюбената двойка, която като чуде и сега толкова е влюбена и толкова е възвижена, така вдъхновена от своите чувства, че ще полети към тази луна, която той е нарисувал там, а тя луната ги гледа и намига и им казва хвърчите, ама да видим кога ще се приземите. Така че при Ганчо винаги има много, много знойни персонажи. При него много често присъства семейството, както тук в тази творба. Винаги има едни такива животни, които като магаренцето или овчицата са едни такива битови елементи, които ни така напомнят, че не може само да се хвърчи. Как беше? Не може само културата трябва и налево. Така че Ганчо Карабаджаков здраво стъпил на земята, въпреки всичко, винаги има толкова силна фантазия, че на крилете на своята фантазия, той понася не само своите персонажи, но и нас, тези, които се радваме на творбите. И накрая, седмия автор, който участва в тази експозиция, една млада, лъчезарна художничка от Бургас, Елисавета Ангелова, за първи път се представя във Варна. Тя е наистина непозната за публиката, тъй като тя доскоро работеше в областта на иконописта, тя е иконописец по образование, това е завършила в Търново. Но последната година, под влияние дали на това, че е майка вече на две малки дечица и идва отвътре тази тема и тази тематика, или под влияние на своя съпруг, който също е художник Николай Ангелов Гари, когато ние няколко пъти тук сме представили вече, тя започна тази година да работи в областта на живописта и да представя ето тези тук приказни персонажи, които в първия момент може човек да помисли, че се е повлияла до някъде от спруга си, но всъщност при нея начинът, по който тя разработва своите герои, е съвсем различен. При нея винаги чистотата на детските душички, плетена в картините им, е нещо като по-противовес, контрапункт на нейната идея за това, че в тези детски картини има едни алюзии към нашия сегашен живот. Тук има едни уловни войници пръснати при господаря и командира. Тук, където огнената красавица реши косите си и гледа в упор на зрителите, има един съвременшен план. Направо няма да му казва името, за да не прозвучи като реклама. В една от другите творби там Ангела чете книга за суровоядство, а другия Ангел набира на смартфона си поръчки за пица. Така че при Елисавета има директна закачка с нашето всекидневие, което улисане в това да си поръчваме пица или да четем книги как да станем по-слаби. Не трябва да забравяме, че всъщност по-важно да имаме едни ангелски души и по-важно е тези ангели, които тя е нарисувала в твоите творби и тези деца с техните чисти невинни души да ни напомнят, че това е по-важно и че детският свят, който ние пазим, а колкото можем да го запазим в нас, всъщност ни помага е така да се отнасяме понякога в нашите хвъркати истории, да ги пишем понякога, да ги правим понякога, да ги създаваме и да обличаме с нашите хвъркати истории и други хора. И всъщност това е много по-ценното в нашия живот. Да можем да си отпуснем, да можем да мекотата на памука да усетим на този цвят, който се е разпъпил, да му се зарадваме на чистотата на ангелските крила.
и си пожелавам на добър час на тази прекрасна изложба. Искам дано да съм заразила и вас с този квъркав дух, който тази вечер умишлено търсихме и който постигнахме, мисля, благодарение на тези 7 прекрасни автора. Да ви пожелая да се виждаме още много пъти по нашите рождени дни и да бъдете все така изкушени от красотата на изкуството. Здравейте, благодаря ви, добре дошли! Благодаря ви!